Искам да те повозя така на една много хубава лодка с Захари Бахаров и неговата прекрасна половинка Диана Алексиева. Гала, те пуснаха този кадър от социалните мрежи, само че аз, за съжаление, не успях да разбера къде са, тъй като няма абсолютно никакво отбелязване, никакъв таг. Знаеш, че те не обичат много да споделят личния си живот. Прилича ми на Амстердам, не съм обаче сигурна. По моето така впечатление, мисля, че не е Венеция. Доста по-различно изглеждат каналите няма на Венеция, да но където и да са. Се чувстват толкова добре, да, че няма да искат трима в една лодка да се окажем, иначе аз с удоволствие бих се качила при тях. Че трима да сме поне като е, да е. Но между другото, виж сега, за да успокоя, виж, че дрехите им са дебели. Значи не е много топ. А, ти той детектив, ми шал, че да, диди, така е. Че да. Затова, айде, може и без лодка. Тук виж как. После ще се повозиме някъде.